Здравейте, от Чифлик Добреви, само искам да покажа краставичките. Тук така няколко дни нямаше. И ето краставицата. Докато ние си почиваме, краставиците не са почивали. Общо взето на всяко стъбло има по 2-3, някъде 4 големи хубави краставици. Тази е средно едра, има и по-големи, има и по-малки. Тести Кинг е сорта. Тая година решихме, освен традиционните крокодилки, да пробваме и Тести Кинг. Значи в момента Тести Кинг дават много плод. Вече днеска сме 15 юли, тъй като това всичкото е на открито, под засенчваща мрежа, няма оранжери, няма нищо. Малко късничко засадихме разсада. Това ни е първото бране. Крокодилката за сега тепърва започва. Има много малки завръзчета заложени. Още не сме късали от крокодилката. Като на нея и се прекършвам върха, така, когато станат, прищипвам го, когато станат горе-долу 50-60 см. Стане стеблото и го прекъсвам, за да прави нови разклонения, тъй като крокодилката ражда по разклоненията повече, по колтуците така наречени, докато Тести Кинг не съм им прекъсвал върховете. Те раждат на основното стебло и си вървят нагоре и си дават плод. Ето и тук са по 60 см високи краставички. Растенията долу има 3 огромни краставици. Ще покажа от едно бране, от 4 реда краставици, какво съм набрал, като имайте предвид от 4 реда, 2 реда са крокодилки, т.е. остават 2 реда Тести. Ами ето ги, даже има няколко още, ето не съм ги откъснал. Реално от 2 реда, това са около 40 корена. Даже може би 30, 15 са наред. Първото бране, това е 2 щайги, краставички, може би към 10 кг. Съм ги теглил. Крокодилката за сега изостава с плододаването, но предполагам, че навакса просто тя дава по разклоненията. Късно засаждахме разсада. Така че ще дойде нейния ред, но Тести Кинг първа година експериментално се представя доста добре. Няма такъв буен растеж, но за сметка на това плододава много сериозно.